Там чета момичета, разсъкваме Майнкрафт и в момента сме в поредицата какво е измайсторил и нека видим какво е измайсторил бля. Дим DMC ли? Мисля, че Дим DMC, мисля, че така се пише. Warcrash, бля. Добре. И нека да видим градчето явно. Уу, да, започваме добре, харесвам, виждам там някакво, някакъв паркинг. Уу, това добре го е замислил, между другото. Я видим сега какво става тук. Това гараж. О, само гаража. Добре, добре, добре. Не да видим какво за какво става градинката. Доволна е, между другото. Градинката се е направил. Да, има филм. Добре, волейболно игрище. Басейна, фонтанче тук си го има. Тук с... Багати хора живеят тук, баце! И това барче се я направил, я ви възгледам за бар. Малко по-добре можеш, сигурен съм в тебе. Нещо като външен бар, да, точно. Столчета ми харесва как си ги направил. Да, тук столчета си ги направил, имам представа за какво става просто тия столчета. Но бара можеш и наистина по-добре човек. Аз съм викал, ма това си е твоя гледна точка, можеш и... сега не са, да, всъщност са слабо си го правил, знаете, че аз съм викал ей така, примерно, без проблеми да направите мали уж растовите, но да. Или поне тук сега в крайна сметка, поне и тук така трябваш да му направиш на мивката, сега в крайна сметка. Добре, няма значение. Така си го направил. Масичка, това трябва да е... Ниргиле? Ниргиле ли е той, момце? Добре, чакай да влезем в къщата, че ме е интересно да видим какво става вътре. Да кажем, че идваме от тук. И почваме с външните неща. Това от тук трябва да съм метна или не? Всъщност не се влиза от тук за там. Тук се качва нагоре и... Какво трябва да правя тук? Ага, чак на покрива. Тук можеш да направиш един хелипад, защото стълбите, които са направил, нямат логика. Но да, самият дизайн, както си го направя, е добре. Можеш да измислиш нещо за горе, човек. Наистина можеш да измислиш нещо горе. Че да стане и яко. Добре. Я само да погледна пак и тук. Но нищо няма. Да, нищо няма, но... Тя е към самия дизайн направено това. Нека да влезем тогава вкъщи да видим какво става вътре. Закачалки. Добре. Така, това трябва да са някакви шкафчета или нещо такова. Хола, със сигурност хола. Интересно ме е дали го е правил, ма някой, който ме е пратил в карта да ми пише в коментарите, дали е гледал от реални къщи, защото всякът се замислиш малко, ай сега бара там е преувеличен, може би волейбол тук трябва да живее някакъв шейх, но самата къща отвътре може би е видял от някъде, нали, да я направя. Предполагам DVD-то с домашното кино тук да звучи. Това... Не знам това какво ще да е. Някакъв по... В къщата бар. Да, в къщата... Бар в къща, нали знаете, повечето богата ще си имат направо барче. Отсипват да се напият като животни. Игрална зала, моменти там ще стигнем. Да, тук се излиза през задния... На задния двор. Игрална зала. О, джаги. Добре. Харесваме. Добре си ги замислил джагите. Браво. Билярда, добре, и тук два компютъра. Добре, супер е. Игралната зала се е направил. Това трябва, предполагам, да е уж телевизор. Тук цвечета си ги нацъкал. Добре. Качвам се на втори етаж. Нека да намерим обаче откъде пътя. Мисля, че... Ага, да. Тук това е... пиано тук къде го е сложил. Но, да, добре, няма проблем. Пианото да седи някак само. Добре, няма лошо. Добре, тук е такова. Това, пак друг вход, от който да се влиза и пак си има няколко закачалки. Единия се минава през библиотеката, другия му е да миниш просто през аса лош главния ход. Добре. Така, кухня на втория етаж. Малко тежи, аз докато изкача стълбите, ще огладне 5 пъти, ама... не съм доволен, че кухнята можеше много по-добре. Много по-добре можеше. Ма се е направо симпл. Добре, няма проблем. Добре, има и третия етаж. Спалня! Let's go! Голям хубаво любов с направо. Къден? Знаете ли какво ме научи един маняк? Мисля, че ми беше показал. Докато още бях със сървъра. Така, флаг... Защо няма флагове? От...
the heck? Къде бяха флагчета? А, ето ги, добре. А те са банери. Виж, сега както си го направя така и... Виж, можеш да направиш уша завес. И ще аз по-яко уша. Фън! Това е научено от някакъв друг маняк. Не съм си го мислил аз, но е много добра идея. Като цяло. И нека да продължим. Тук са гардеробите пак, компютъра. Така, нещо... Не, тук вече беше спалната. Ще да кажа нещо скрито, ма не вярвам в такава къща да направиш нещо скрито. Баня! Баня, добре пода си го измислил. Браво! Пода си го измислил. Чай да видим обаче какво може още да такова. Но според мен пода наистина се диамантиния филм. Може би с... Ето това може да стане по-добре сякаш. Чакай да видим само момент. Това мисля, че светише. Да видим... Не, със сигурност няма да е това. И това няма да е със сигурност. Значи, ако беше направил пода... Абе, не, така се е добре. Всъщност така се е добре. Защото някак се странно ще да стои това зелено. Със сигурното си е супер. Добре, нека да видим това са... Това е какво е? Какво трябва да е това? Тук си миш до пето? До пето ли си миш тук, бе? Чай сега видим. Не, това няма да е такова. Ей, тук си сериш със сигурност. Или с предполагам. Това са дъжка бенти, добре. И това ти е ванчката. Джакузито направо. Да, добре, добре, добре. Нека да видим. Пак някаква спалня или детска, може би. Много симпл си ги направил самите стаи, може и повече неща да слушам. Пак е добре, според мащаба на това, което си направил е добре. Така, нека да видим тераската, вярно. Каре. Друг път. Така, тук малко библиотека. Какво е това сега? Това е детската маняци, бъй! Това много добре го е направил, бъх! Добре, джиниас, джиниас! Това сигурно си го видял някъде, ако си го измислил, че е много добро човек! Днес не е много добро, браво, браво! Това за детска стая, това легло е направил джиниас човек! Браво, гъджа, гъджа! На легло се справил много добре човек! Това е много добре! Ако не сте заблязали какво е, кола бе маняци, така състезателна количка, ето и гумите, тук отпред дето е заостреното на самата кола, тук уж е този дед кара колата, тук даже си има и чест, което е още по-яко, и отзади това са от перките деца, как ще казаха тя, не ги знам. Но да, разбрахте ма, много яко го е направил, браво, гъджа. Гъджа, гъджа. Добре, първата къща я разгледам. Нека да отидем на втората. Това беше най-масивната къща. Най-много време. Да, бият гордо фонтанте. Щом си го направя така, можеш и повече. Хотел. Не, къща хотел. Нека да видим. Добре, посрещат ма. Леко тъмничко, но... Да, добре пак. Цечета тука. Билярд! Билярд точно тука, не знам. Добре, добре. Ще приемем. Добре дошли в хотел Dims BG. Цената на стати 100 долара. Ай, чек, боли мая, че е, стия. Има ли вътре нещо? Тук можеш също да направиш една идея, която други са го правили. Може би не са сетил или не си искал просто да го правиш. Item frame-а. Беше, значи взимаш, ко беше, ко взимаха те? Мисля, че взимаха, ей, тия, name tagger-ти. Те най-добре изглеждаха. Добре, няма значение, взимаш нещо, преминуваш го, слагаш го така, слагаш и тага човек и вече пише key, edis, кое и вече като го посочиш, се вижда key, така разбираш нали че е за стата, можеш това да го направиш. Тук компютърчета може да им слушаш както на другите такова. Няма значение, така си решил, така си го направил. Това е яко тук по това да има водичка, добре. Нека да отидем на втория етаж, да им стаите. Къде? Вот. Така, закачалка една малка стая. Тук малко много парички измете за такива малки стая. Предполагам, че повечето са идентични. Мало, някои са малко по-големи стая, естествено, но всякако струва 100 долара. А, то само един етаж, добре. Трябва да има веб стая някакви такива работи. Няма значение, пак съм постарал. Дизайна отвън изглежда добре. Тук защо си го направил това нещо? Да, но... Можеш без проблем тук да сложиш някой друг цвет, че пак щеш да изглежда яко, щяха да бъдат като някакви вази, де я знам. Пак някакви украшения, де я знам.
Ще стане интересно, защото пък човека, който излезе, нали, тук, който гледа през тераската, ще види, че чета и също време пак ще си има гледката. Но да, така се круши, така съм направил. И нека да видим какво става тук. Това е към, кум, кум, кум. Какво ще рече кум или към, кум? Не знам какво е това. С другото, кум. Don't know. Ето 100. Паркинг. А, да, паркинга, дето го видях отгоре. Не мога да направя коли. Импровизирам някакви тъпи квадратни коли. Помислих ти за начало, че е някой магазинчик. Оф, ужас. Добре, разбрах. Да, за паркинга също се поспи. Каква е тази кола от? Да, не, само кажа, че импровизираш, ама да. К. Нека да видим какво е това, че има и гардове, това ще е дискотеката. На бас, на бас, на бас. Банка, бе! Опа! Влизаме в банката, охрана. Само да не събием тук, момче. Ау! Бе, човек, тук трябваше да направиш сейф, просто трябваше да направиш сейф. Така някак се странно седи, но за тая банка, ако се биеш постарал и малко повече, между другото, наистина можеш да си направиш един як волт. Ищеш да е яко. Винаги съм искал да си направя някаква банка с вълк. Мисля, че един маняк го беше направил, дед много ми хареса мапа и беше направил много голямо такова или бях казал да направя. Пак банката самата му беше много яка, беше остъклена и така нататък. Последните епизоди някъде беше предните. Ресторант. Добре, нека да видим ресторанта. Така, отгоре направо, както ви казах, да не е празно. Е, това са отдушниците. Така, охрана. Стига, стига сте с охрана. Стига, ще се има бед. Парите ли искате ми взимати? Това ще е кенеф. Да, браво, гаджа. Съм постарал на кенефа. Домарзялата е вече накрая. А това предполагаме е кухнята. Тук трябваше повече да се постараеш. Може би, но чакай да видим какво. Добре. Жовите деца фанати. Добре, но това какво ще да е в кухнята? Да кажем, че това са тигани с манджите. Не знам. Мивката. Това защо трябва да е така? Кърпите за ръце, кърпите за ръце. Добре, добре. Сванахте печките. Тук са ястията, но да. Пак можеш да се постараеш малко повече. Тук поне да направиш някакъв item frame с дето ти оказа. Пак да сложиш примерно един мап и да напишеш лайно за 100 долара и така нататък. И ще да стане като меню, ще да бъде забавно. Но пак се постараят обикновено ресторанче. Цветята навсякъде ги слагаш, тук не си сложил нищо, човек. Ами, можеш и повече, да. Можеш и повече, но ако искаш да ти е чист ресторанта, да. Ами, да, знаете какво? Пишете в коментарите, какво ви е харесало, какво не ви е харесало, какво още може да направи. И да, това от мапа, така че чакам вашите мапове, но знаете, трябва да имате не по-малко от 3 постройки. Трябва да ми правите мапа във Facebook, да е рарна. Това е то в описанието на клипа си има всичко. Той си е даден линк, по който се пише всичко. Така че това от мен и чао, чао!